След празничната литургия в църквите Свети Николай и Света Богородица в Карлово бе осветено бойното знаме на 61-ва странска механизирана бригада. Свещеници от града услужиха Велик Богоявленски водосвет на Желясков мост. След това в надпреварата за изваждане на кръста от Стара река се хвърлиха 10 души. Тридесетгодишният Станимир Бумбалов за първи път хвана Богоявленския кръст, въпреки че участва от 8 години. Той пожела на всички жители на общината най-вече здраве и да продължи да се спазва тази традиция на Йорданов ден. За здраве скачам. За здраве и за благодействие. Да, не беше май много трудно. Не беше. Тази година беше по-добре, по-топо. Другите години по-студено е било. Какво искате да пожелаете на този ден на всички жители на община Карлово? Здраве, най-важното е здраве. Кметът на община Карлово Емил Кабайванов му връчи икона и парична сума. На ритуала присъстваха вице-президентът Илияна Йотова и вице-премиерът Марияна Николова.